Поста хора, аз не ни смеха се видео. Се играе както виждате. Пак Майнкрафт. Майнкрафт. Ти какво ходиш? Правиш текст. Майката, бащата и детето, което лично там. Ама аз поне ще направя по-сложно, няма да намираме толкова бързо къщи. После какво намерим? Види, да ги заведете, да, не се ли видят. И какво? Но преди трябва дърво. Добре. Да ме събрах красените его и после аз понеже не мога, аз съм играла много Майнкрафт и не знам някои работи как се правят. Знам бронята как. Бронята как. Изглежда се сега това смесено. И още едно дърво и... Това го знаем. Но няма да се знаем. Така. Сега. Така, сега това тук. Как беше махнал? Да. Коста, бе? Къде впръкна, бе? Коста, бе? Мисля, че това ще бъде кратко, защото съм на 8%. Така. Пръчки. Не знам, ще ги само защото ще ми трябва. Най-накрая, хора. Цял ще не разбра как го направиш. Седно. Чуете пръчки, сега ми трябват дърво. И да може да направя кирка. Но какво дърво? Маскам, аз го имам, бе. Правя ли ще. Следваща. Те му тъжати, мисля, че... Вижте, малко чудовище. Ама не идвай при мене, моля те. Ма не, моля те, не идвай. Не! Не. Не, брат. Сега всичко начало ли? Давайте, това. Ама как се реклама. Здравствуйте, защото... Дай ми пръчко. Аз... Добре. Ще ви можете да кажа. И че какво? Пусти се, ла. Ударя.
Може ли да уреда пак да умивай да се взема нещата? Мисля, че тази вода бях. Вие така ли мисля, че е? Не, бях, не. Не бе това. Аз не бях. Така. Към поръчки. Yes! Ама защо се ми се получава това? И... Там... Тук мисля, че взяхме. Да! О, това е само. Това е плашилище. Да го взема ли? Ще го взема, защото не вика. Дори снимаш стъпала. Не мисля да слизам додолу. Може да има такова. Стрелеци. Да, добре. Скелети. Трябва да дърва. Чакай, за да време, че аз имам такова дърво. Сега, така, имам жито. Така, не, чакай, това не ми трябваше. О, ето. Чуете меча или... Аз писам да си направя меча. Кирка. И още, не, лап. Хора, аз съм готов. Всички са най-добри. О, там мога. Какво? Какво се изглежда? Аз не се чуя да нещо. Аз май нищо не даваш. Аз не съм приготвен за нещо, което им... Не мисля, че конституционни нещо. Аз сега ще спирам това видео, защото съм готов. Защо? Втора част има и втора част, знаете. А това ще се казва оселяването. Първа част, пък ще има и втора. Това ще не съм. Хора, тук мисля да спира вече. Веднага след тази част почваме и другата. Остава е. Готово правим се. Ами аз понеже играя в тази Майнкрафт, тази игра. Как казах, че винаги от тук се спирам, защото вече не знам. От тук не мисля, че ми даваш. Хора, просто мога да го спра и после пак да го направя. Не. Хора, просто ще го направя както на нас. Абонирайте за канала, харесайте това видео, защото забравих да кажа. От мен. Чао! До втора част.